Здравейте YouTube, това съм аз Беркандор 01 и днес ще ви покажа един мап мейз. То е едно голямо мазе, казвам ми. Да ви кажа само, променил съм си скина. Ето този, вижте това отзад и отпред. Да знаете, че от време на време може често малко често да си сменям скина. Но това да знаете е просто защото иска малко разнообразие. И сега, значи тук. Здравейте, това е мазе от GRBS2. Значи правилата са без никакви чупене на блокове и така. В мазето има много ръчки, които някои от тях активират нещо, а другите не активират. И златото е... Тук казва, че златото е точки. Тук почваме сега. Значи първо почваме този мап. Да кажа само още от сега, използвам Hexacraft. Ето вижте общо. Hexacraft използвам. Ще има линк долу в описанието на и на мапа, и на това. И на ресурс пака. Да ви кажа, вижте колко е хубаво стъклото. И другите, ето ми тук ще покажа сега. Не са променени всички, малко само. И сега почваме тук. Почваме и изгишихме. Да, и още сега вече се обърках. И така да ви разкажа какво ще правя вече аз. Смятам за следващия клип да ви направя нещо... Не знам какво да направя за следващия клип, ще помисля и ще ви кажа дали съм ще ви кажа откъде съм го намерил, откъде ми е хрумнала тази идея за това и смятам вече от време на време да правя такива мапове, които аз съм ги направил и от повечето моменти да от Planet Minecraft да свалям някои интересни мапове. Например, този съм го свалил от Planet Minecraft, казва се Maze и ще има линк долу в описанието. Да знаете, този texture pack не е препоръчителен. Просто реших да си го сваля така за кеф. Малко да ви покажа texture pack-ите, които има. Да ви кажа, аз главно вече ще използвам Planet Minecraft, защото там са сигурни неща. И да. Искам си просто някакви ръчки. И получих кюче злато. Къде ще да бях? И да. Някои бяха питали какво бих ми... Не знам какво правите повече тук. И явно ние тук що приключихме мапа. Там пише, че ще кючета точки дава. Тук явно ме засвори, да. Не знам къде са били другите ключи, ще излезем да видим. Да, тук е моя едно. Значи... Като съм дръпнала ръчката и аз съм забелязал и съм отворил тук чест. Да, ръчката ме
И да видим трето кюлче за откъде. Тук очевидно е. Да видим. Да, и трето кюлче злато. Ей, спечелихме трите кюлчета злато! Да ви кажа, още сега съм почнал да правя един ресурс пак. Той ще бъде такъв с чисто стъкло, вратите ще бъдат отгоре да може да се вижда през тях, ще има различни снимки и такива други простийки малки. И да, добре, това беше от мен. YouTube Беркандар 01 и довиждане. Очек се избере, че мръзводо. Чао!